И така, здравейте хора! Днеска бяхме на поход в планината с Алекс и видяхме тази дупка. Сега сме на връщане. И аз ще влизам в нея. И ще види какво има. Ма трябва фенерче. Я ти да я питаш за фенерче. Иначе хора, тук има бокуци, пикни и други неща. Ще ви покажа какво има. За телефона на майка си. Чакай да видиш първо дали осветява много. Осветява. Давай. Води до някъде. Заповедай. Добре. Само ще видиш какво има. Добре. Въпреки все леко за вижда. Айде да ти по-напреде. И така ето хора. Малко е страшничко тук. Вижте тази пайшина. Вижте тази пайшина. Мале. Какво? Да отиди по-напред. Вижте хора. Мале страх. Айде, не иска страх, не отиди по-напред. Аре ти. Не. Хайде. Няма нищо страшно. Как чакай. Добре хора. Това е леко страшно. Мале хора, много е гадно. Няма. Вижте каква пайжина. Остави тази пайжина. Това беше от нас хора. Не бе. Че го изпусна. Да, аз. Аре ти влез, аре. Аре влез. Дръж ми чулата. Вземи ми. Аре влез. Аре. Много е гадно. Чакай. Аре бе, ще влизаш ли? Хора, там се вижда светлина. Да отидем ли от другата страна и видим? Как? Аре бе, отивай навътре. Ма това води към друг път. И така хора, ако искате да отидем в другия път от другата страна, се абонирайте за канала и сложете лайк на това видео. И се абонирайте за част втора. Да. И чао от нас. Чао.